И тук сме пак с момчетата. Айде, и аз снимам за YouTube по принцип. Да, ама аз тя да снимам, защото за нашия канал. Ама моля се, абонирайте, защото Живодар преди тук му влезам в нашия ченъл. И да. Абонирайте му, като направим Чакай, мъкни малко, чакай. Като направим 50 последователи, се има лайвстрим. Да. Абоненти е така. И ще направим лайвстрим с как караме колелата и аз как на BMX-а на него отзад как ще караме. Това ще... На Brawl Stars е някоя страшна игра. Мале, снимай. Аз снимам. Хора се влизаме сега. Хора, айде ще влизаме. Ама аз минала. Ама има много стъкла и то. Да, трябва да отима, ама не искам. Ама... Въй бе, брат. Аз влизам. Ма брат, тук беше преди едно кръстче. Чао.